Добре, ето, ми отбрява се, да виждате, колега. Сега снима ли, не снима ли? 5, 6, как да не отброява? Добре. О, колко се куки. Тихо, тихо. О, ето дойде шарана. Хайде, той кепа да не е 6 метра. Чай да снимам дебелче, как чакай. И сега ще пратя ММС на твоя приятел. Командира. Стига някой път ще ги види. Нека да види как ходиш с него за риба. Чакай. Ма той му се иска да... Това малко шаранче един... Как напълва, човек? Напълва, защото... Сега да го скъсам? Да. И пак гол. Ето не е малко. Няма нищо, аз така го боря. Който с колевите от късметли. Късметлия пален. Голяма остапа няма. Камон! Ето, камон. Бийте. Ербраз да дойде тук малко да му покажа какво се фаща риба. Като ви как пускаше вас с пръста. Ево. И колкът него с макарата. Еми да. Трябва да ръв. Да ги осучиш. Добре, че как видя това чекон. Как видях? Това ти пюп. Това си спот попова, снима ли още? Охо. Не трябва да сними придобивката. Си го изгуби ориентация. Кантара да дам ли? От това на рън за това. Виж, без повдигач май работи.